ciaiori, perdi li biancali, della devla sa stipe, e baro batta lipe. Biandi li ciaiori, perdi li biancali, della devla sa stipe, e baro batta lipe. Odată că s-a cățel, e n-ai șuze ceaia che, e mandrea mea che. Thank you.
čekaje. Za porobotka to novo sezono. Za pomisoka. Yeah.
ferdi e carrena de boa vida que deno da chama vaso ter jo por sinje masare chama va palo pande kusho Bye.
всички гости много специално. This is London Банкомат. Хайде, колеги. Thank you.
Продължаваме, колеги, много специално за всички гости от Дил Севията. Какво ядеме, каквото пиеме, това ще ни остане. Ай,
Thank you.
se tu si vidi samo ti si mojka malka mi sa oka samo te pomiša mi ti si mi dušaka samo ti si mojka Yeah, I'm not.
¡Ay, que te llamo!
Ai, que tenha nada, nem só pra chilar, deixa eu dar a mão. Onde é que se assana?
специално до самите, за всички гости и за двете сладки принцески. Една тежка парата и сили до самите, да продължаваме песента. Нещата ми е с тебе да живея, всяка сутрин от тебе да се будя, да те прегърна и да те ценува. Моя мога сладовна, много вода за те живи нова. Та и уж там бе я, къде ви хето, кажи ровно от теб, не чуди ровно. Мерици ти сладовна. Thank you.
Έλα να πάτη κάσαν σαμότε που μίσω. Οι τροπλές σε φεγγάλα έμα το δίτσο. Έλα να πάτη έσπασα πάμε πιο βέσκι. Να μου δείξε να προσάβω το είναι βέσκι. Σε βάμασα από κοίτα συντομένε. Baby, μ' αγαπώ τον καιρό βαμβάτου. Μα νιώθω δίλο, μ' ομιλώ. Baby, με μ' αγαπώ την κοίτα βαμβάτου. Την κοίτα με γιακά. Продължаваме майки ще навърнало специално за всички гости. Е, кола веднага, Сайко! Love me.
știi ce e marabona.
Pajpa. No, do pajpa. Eva, jde na zdravit panova. Ale, ty tu? Hajde. Zdravit. Ale, hajde. Hajde, hajde. Oh, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, yeah.
Să-mi mai doar și-a venit în joc din zică.
Айде да продължаваме.
Acho, acho. Hai, mă, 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 mă,
сме само едно му специално за всички гости от Юсемите. Продължаваме Яшиеве! Яшиеве! Айде, оркестъра!
много специално за компанията на продължава и чека. За най-мощните! И се шампиони! Шерифко на Данцинга. Иди, Шерифко. Много специално. Я шамарю про деньги.
Haide, familia, ai crezi, ce-i că nu produceva la... Ще да продължава за фамилията. И сега да продължава. Много специално за моя брат Асенчо и неговото семейство и така. За цялата фамилия от три войници. Специално от Тегиреста. Амен с Асте. Чека да продължава. Yeah.
И чека да продължава. За фирма Холон пазар много специално. И още на фана Бразига. И чека да продължава за най-добрия майстор. За английските паунди. За нашия колега Яша Шампионе. За най-големия кинскър кончия и гавко да дойде на танците.
160 точки от дядо Янко. И чека да продължава за фамилията. Продолжала. Thank you.
spomenijeku novo specijalno. Ченце да имат 100 лева да рева Митко, най-красивата украса. Айде се ще кичи.
Минава най-мощния борсаджия. Райко бабата! Дали има 100 лева? Това е ва жената. Без изключение! Минава Райко бабата да му е ва жената. Yes! И 40 лева от Машето и Янето. И от Машето и от Янето още 40 лева. Айде един кичек, бате Славчо. Зорна, батко, зорна, зорна! Зорната! Зорна, Нике! Айде, манаж, дайте ром неки за напали. Айде, керо си зорна. Айде, много ми е год, зорната да продължава. Съвията много специално за най-добрите скараджи, за Герман и за неговата компания.
Thank you.
Бамбуча за компанията, много специално с Зорната. 2 минути Бамбуча.